Погледнете какво се е случило с тази 391. Гледайте. Надрано. Буталото. Гледайте как е. Гледайте за какво става въпрос. Гледайте. Че и месеците, гледай. Не знам. Гледайте. Сега ще я познаеш ли? 391. Има ли нещо общо, приятели? Погледни само къв дизайн. И съм ти сменил дори капака Евоминев от 46 са тия капака. Ето, погледни. Само за малко. Ето. Гледай. Капакът е изчупен. Ето, виждаш ли? Но, както ще да е. 391 отговаря на 44-ка штил. Забележете, машината съм е разработил. Вече мога да си я форцирам. 3 резервуара съм оставил на място да бръмчи. Компресията е голяма. Не мога. Самата тежест използвам. Самата тежест. Гледай, тежест. Много е високо въжето. Дълго. 1, 2, 3. Това не е лека машина да запали последния зъб. Но при мен го прави. Да видим. 1, 2, 3. Да видим пак. 1, 2, 3. Забележете! Говорил съм със собственика, че мога да стъпвам върху нея. Аз така и те съм. Не си мислете, че това е газария. Една машина трябва да издържа на товар. Машината от вънното. Но която машина е в много окаяно състояние, обичам да ги връщам не само от отвънното, понеже аз съм създателят и решавам да я превърна в идеален вид. Говоря за външния вид. Това е. Само в кръвта ми има бензин, да знаете. Това е специален поздрав от Вършец Димитър Петров. Ето. Виждате ли? Бе. Значи, гориво. Когато свършва бензина така, но той не е свършил, понеже бензина бяга от долната страна, а пък
филтъра се качва нагоре. 1, 2, 3. Ето, виждате ли? Затова, че ще, даже може да не е от него, ще кача малко жиглера, да му дигна малко горивото. Димитър Петров от Вършец. Използвай се за здраве. И който бърза с машинките, може да ми се обади и да му върна машините. Аз бавно, но сигурно, разберете го това нещо. Много машини са много нещо. И телефоният ми номер е на профила. Само който иска да се свърже с мене, то по-точно ще звънне, ще дигне моето бебче, защото аз работя, обичам ви. Няма значение. Но, кой е най-добрия? А?